顶多跟朋友就是合伙开的那种。是啊，看你。Si ho chmant teda o sofrení moc představ? Jenny, 能帮我拍一下他的视频？怎么换？因为我用这个，我的聊天器，但是他也有手机发给他，知道吗？因为这个我一会儿，对，我一会儿要回家才可以发给他们。Смяна моц представ?干什么没？好吃。的。那是你是阿斯的手机，就是我的手机。啊哈。妈咪，你在装什么？从哪发的？开始是从什么？去杜克杜德的布拉斯克。妈，你是从哪装的？человек。啊，разбираешь или ты чё? Да, потому что добрый самый нас. Тот самый весь вот клиентский номер. Так что вот этот клиентский номер. Тот самый нам хотели кое клиентский номер. Добро. Добро, да. Ай. Ай, чё?心里还是二十二，18，我看差不多是八了，快毕业了，高中。老16 мм от матрицы. Да е успорен, трябва да е равно, не може да е под такова. Така. А от това модуль, сега модуль да сухо, цикъл кейбан на сега лето сухо, че лянко лосо са ви сон и не, фран модуль хвани кунчу. Модуль хвани кунчу, сухо, трябва да чинча. Първо се развинтват тези два болта, т.е. трябва не да се изкарат на цяло, а трябва да се развинти нелеко, да може да се изкара матрица. След като се сложи новата матрица, пак се затягат.
它是这样的。然后下面有个隔控轮，下面有个隔控轮，就是模具装上去之后，我们要调这个隔控轮的高度。嗯。Сега тук са сложи новата матрица, трябва отдолу, това трябва да се настрои, т.е. височината трябва да се настрои. И за тебе пен, за тебе пен. Ето тук се настроява височината, това табло се настроява височината. Че го лънда. Виж как се настроява, т.е. пада надолу. Става работа с колелото. Ва, кайде. Това нега лунта е ици, ингай ши пинхънна, ши ба? Я, гон шу лай, да гай лян хоми. Гон шу лай. Тря, чега фюен, чега шума, ша лунта. Чега пинбен, би чега пинбен яо шалвей гон шу лай ян. Чега, ли мен да би чега яо гао ян, да ба? Чега, би чега яо гао ян. Лян хоми. Лян хоми. Значи това колело трябва да е по-високо от матрицата, от повърхността на матрицата с около 2 мм. Че го ранзен, йо инвен да шва? Йо. А, ся. Йо, ако инвен. Тайзин, да, да, е, че болтове ни трябва да са затегнати. Трябва да са от сравнително отпуснати, т.е. да не са прекалено затегнати. Материал, 200 都是这种水吗？还是是这种釉？碳油、水和木炭。啊哦哦。三分之二的水，三分之一的碳。哦。轮子包括这个轮子，它是控制这个边的倾斜角度的。你看，它是偏心的，往里面挤一点，它就斜一点。啊哈，它 фактически контролира самия ръб на въздуха.
人品啊。然后去到一个两个。Thank you.
这个老板，不是，不是老板娘，就在办公室，刚才那个。